на славени българи. Когато минаваш по старата пътека на път за Чакърло, заслушай се в романа на Искъра и песента на старата река. Може би ще чуеш стъпките на Чакърло четници, неизбивия глас на войводата или свирката на турските куршуми. Много юнашки легенди по това място. Много славна история. Свали шапка, българин, наведи глава и помълчи. Затвори очите си и легендите ще оживеят след толкова години. Нека не забравяме подвизите на нашите предци. И нека днес да си припомним драматичните събития тук, на същото място, където са сътворени. Чакър войвода и неговите продукти заслужават нашата памет и признание.